Разделите са трудни. Знай. Но с този епизод не си казваме с Богом, а само довиждане. Беше едно прекрасно пътуване. Благодаря ви, че бяхте с мен през цялото това време. Заедно влязохме в места, където малко хора са имали щастието да бъдат. Станахме кукери, танцувахме облечени с костюми, окичени с звънци. Карахме ски на едно от най-красивите места в България. Усетихме и силата на лековитата вода в Рупите, мястото на баба Ванга, за да стигнем до тук, където с прегръдка ще си кажем, че скоро пак ще сме заедно. И пак ще тръгнем без цел и посока, за да се срещнем сами с себе си, с подобрените ни версии. Ще преоткриваме места и хора, а най-много ще преоткриваме нас, самите. Пътувайте, пътувайте и разширявайте хоризонтите си, пътувайте към себе си, открите най-доброто аз и не спирайте да мечтаете. Моето се казва Фил България. Благодаря ви, че ми помогнахте да осъществя. Казвам си Игор Дамянов и за мен беше удоволствие да пътуваме заедно. До следващото пътешествие! Кажи ми, облаче ле бяло, оде идеш, де си ми летяло, не видяли баштини ми двори и не чули майка да говори, що ли прави мојто чедо мило. С чужди хора чужди хляб делило. Ти кажи, облаче ле бяло, жив и здрав, че тук си ме видяло и носи од мене много здраве. Мина мъничко стана, наближава в село да се върна, да се върна, майка да прегърна. Наближава в село да се върна, да се върна, майка да прегърна, да се върна, майка да прегърна.